каквото може би за целия сезон нямаше. 5 допуснати гола, каза Мартинети, до 12-ти кръг. В 13-ти 4 гола. Тук щяхме да видим и пети. Бодуров стреля в вратаря Стоянов. А Лудогорец ще пробва. И двата матча ще можете да гледате пряко в ефира на Нюс 7. Мирослав Манолов срещу Александър Барт. Отнете топката от Светослав Дяков. Стават контратаките на Литекс. Изглежда, че от тук нататък отбора основно ще се защитава. Сега добър шанс. О, какво подхлъзване. Това е невероятен шанс за Симеон Славчев. Симеон Славчев стреля и това е 1-4 матчът. Тук приключва, дами и господа. Асистенция на Мирослав Манолов. И ръката потърси движението на топката. Потърси начин да я спре, така че за мен тук категорично трябваше да бъде отсъдена Дуспа в полза на Лудогорец. С какъв цвят на картона вече не се намам да... Тогава Шоко изпитваше затруднения. Сега схемите са малко разменени през второто по време. Лудогорец атакува много сериозно отдясно и струва се, че... В действията на домакините виждаме, че матчът върви атака за атака. Така както подхожда на едно голямо дерби. Чудесна работа сега на Миро Манолов, който успява, макар да нямаше много добри позиции, да изведе напред Симеон Славчев. Тук атаката свършва, тъй като Славчев не успя да завърши комбинацията си с Армандо Ваюши. Марселиньо, вижте къде се е върнал плеймейкъра на Лудогорец. Отново към него изпратена топката. Успява да се справи. Сега възможност за Марселиньо. Чисто ли му отнета топката? Да, това е решението на Ивайло Стоянов, въпреки в крайна сметка топката стига до Момчил Цветанов. Да продължава да владее Симеон Славчев, преследван от Върджил Мисиджан. Страхил Попов абсолютно сам в дясно. Сега стартира и Цветанов. Виждаме реакцията и на оранжевите. Трябва да кажем, че Литекс е един традиционно много труден съперник за Лудогорец. В двата сезона, в които зелените от Разград са в българския футбол. Манолов обаче се пребори за топката. Шанс за контратака на Литекс. Тук може да бъде решено всичко, ако Ваюши бе поел по-добре. След това Груевшка пък и на Горанов. Дълго си поведе топката и я загуби. Ванжер. Джордан получи от Симеон Славчев. Джазула към Ванжер. Техника на Ванжер и хубаво виждане на играта. Подаване в центъра към абсолютно свободен Александър Цветков. Цветков се позабави, поколеба се дали да стреля или пък да подаде в дясно. Стигна се в края. Васил Божиков. При първия гол отираха първо при капитана отбора на домакините Георги Андонов, който не може да участва в този матч. Сега да видим какво ще измисли Горанов отдясно. Бе париран добре. Но пък Берое определено върна интригата. Сериозни претенции. Берое с нова възможност за нещо опасно пред вратата на Александров. Справиха се обаче гостите в тази ситуация. Джазула към Джордан. Ден изстрел под гредата. Вкара второ попадение за Берое. Очакват ни напрегнати минути до края на двубоя, уважаеми зрители. Джордан сега пробва изстрел. Иван Караджов какво направи вратаря на домакините? Стойчев чисти към центъра. Сега Симеон Славчев. Има пространство. Славчев търси Джордан. Добро подаване. Джордан обаче избяга малко вдясно от вратата. Няма как да завърши сам атаката. Реши да върне. Странично отхвърляне. Пламен Крумов веднага изпълни. Малко не достигна тук топката да стигне в предни позиции до футболиста на Берое. Евгений Александров поднови играта. Славчев към Ваюши. Той опитва самостоятелно да премине през двама футболисти. Неуспешно. Литекс отново с възможност за контратака. Браво на Петър Златинов. Намери Ваюши в центъра. Ваюши пробва подаване към Джордан. Славчев за Литекс. Хубав пас към Момчил Цветанов.
Възможност за отбора на Литекс. Отново се стигна до удар. Цветков. Славчев. Не мина паса за Страхил Попов, но пък Момчил Цветанов успява да отнеме топката от Давид Каядо. Сега центрира в наказателното поле. Славчев. Герой до момента за Литекс с двете попадения, които отбеляза. Божиков. Венци Христов изпълни късо този корнер. Справиха се обаче футболистите на Литекс с тази ситуация и сега имат възможност да организират контратака. Продължава да задържа Златинов. Тръгва по крилото Страхил Попов. Паса е за Момчил Цветанов. Цветанов. Хубаво виждане на играта. Джордан остава топката за Симеон Славчев и 3-1 за Литекс. Красива, страхотна атака на отбора на Литекс с едно докосване. Гостите матираха тотално отбраната на Берое Стара Загора и в 52-та минута резултата вече е... Разбира се, Георги Андонов, но ви споменахме и в началото на коментара, че Андонов е преживял лична драма и включването в игра в този матч не е препоръчително. Симеон Славчев, добра техника, успя да премине през двама души и подава в предни позиции. Не се получи център. Веднага подновява играта. Опита пас към Ронкато. Бе пресечено това подаване. Иначе Ронкато бе зад отбраната на оранжевите. Фал в полза на Литекс. Дълга топка за Венци Христов. Успя да играе нападателя на Зарали с глава. Ронкато обаче не успя да запази. Иванов, номер 28, Веселин Пенев. В халфовата линия номер 15 Георги Динков с номер 27 Игор Джоман. Симеон Славчев тук извърши едно нарушение. Трябва да внимава. Сега отново негово центриран Джордан се разбира с топката. Пламен Крумов в последния момент успя да изчисти точно пред Армандо Ваюши. Ваюши. Опит за подаване. Получи се рикошет. Корнер в Страхил Попов. Късо подаване за Момчил Цветанов. Цветанов връща топката назад за Симеон Славчев. Той още по-назад към Васил Божиков. Ваюши. Ваюши загуби от Пламен Крумов, но пък след това върна притежанието на топката за своя отбор. Илия Миланов. Славчев към Златинов. Добра техника на Петър Златинов. Двойно подаване сега между него и Ваюши. Симеон Славчев, Страхил Попов. И в крайна сметка тъча ще бъде. Трябва да има повече напрежение за крайните бранители на Литекс, за да се стигне до по-опасни ситуации. Топката е върната назад към вратаря от началото на сезона в А група. Да видим какво ще направи Джордан в този момент. Силен удар. Успя Караджов да избие топката, но тук резултата вече е 2-1 в полза на гостите от Литекс. 35-та минута на срещата. Симеон Славчев е футболиста, който успя да се... В 35-та минута започва да тече. Берое срещу Литекс. Резултат 1-1. Фаул в... Опитва подаване към Александър Цветков. Трудна бе тази топка за отиграване. Симеон Славчев бе фаулиран. Фаул но и той не успя. Резултатът до момента имаха още една ситуация гостите. Джордан имаше възможност да отбележи. Берое. Каядо в дясно сам е Здравко Илиев. Каядо и той се забави. Тук трябва да има жълт картон на Симеон Славчев. Играта продължава поне до този момент. И сега да видим дали Георги Йорданов ще бръкне ще поднови играта, търсейки Венци Христов. Бе надскочен Венци Христов. Все пак Здравко Илиев овладява за Берое. Здравко Илиев продължава 3-4 в оранжево срещу него. Принуден да върне към Игор.
Пенци Христов опита нещо много технично. Успя обаче да премине през опитния Будуров. Формата на Будуров определено се покачва със всеки изминал матч. Макин, разбира се. Сега Литекс кара втория гол. Ще успее ли обаче Берое да се разпише в добре. Днес като ляв бранител, знаете, той доста пъти да е използван като централен защитник. Играта вече е подновена. Подаване към Страхил Попов. Пенев успя да го изпревари. Да изобни футболистите на Берое да се справят с нея, особено без капитана си Георги Андонов. Нарушение в полза на Литекс. Разбира се, много време има от тук насетне повече от домакините. Разбира се, и хората тук на трибуните го наградиха, ако можем така да кажем. Разбира се, в даден момент от матча, ако старши треньорът на домакините прецени, той може да се появи врати и, разбира се, красиви голове. Две промени е направил старши треньора на домакините в днешния двубой. Зрители, добър вечер и от мен, Светлин Йочев. Берое срещу Литекс. Матч, който никога в годините не е завършвал при резултат 0-0 тук на този стадион в наравно. Берое в зелено-белия си титулярен спортен екип ще атакува наляво на вашите екрани през първото